Вече. А? Ами не работи! Аз съм и колонен, аз ще ходя да ям след малко. Не, изложихме се. Що? Що, къде ще ядеш? Кухня. О! Ти си аутист. Actually, самоубий се скочи от някъде. Ти троли. Не трябва да хитваме секънд тауър. Моля те, Мартина, моля ти се, Мартина, моля ти. Але бе, ти дай ми мама, ти, Мартина, ти, Мартина, Пенджампа. Yes. Мал успях. Браво. О, моля те, кажи ми, че сега се е клипнал. Плиз, кажи ми, че се е клипнал. Ма, то пиче го бие за кой път подарат? Аз така, нали, аз това му казвам и това ми е теорията винаги била, че в GD поне, като аз съм играл, ако стигнеш до някъде, после е много по-лесно да се върнеш. Да, ама пак е painful. Пак е painful, но някакси и менталите освобождава. Оп, 3 джампа. Опа. Мал успях. Браво. Я? Чай, я погледни надолу. Hello, не го ли видя? Кое? Надолу, право надолу. Кодът ми е 1789. Дали е това? Някакво друго да е. Бък. 786 ме думай. Ти клевър играта. 1, 7, 8. Освен ако не е... Това е 9. Мале, верно. Пак го сбърках. 7. Идиотчик.